Здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Тази седмица ще бъдем заедно. Но преди това да ви кажа, парламентът започна да обсъжда начина, по който ще бъдат доставени ваксините срещу COVID-19. Утре темата влиза в пленарна зала. Стана ясно и че започват да се купуват хладилници за съхранението на ваксината, а подходящи хладилни камери се търсят на територията на целия Европейски съюз. За справяне с нивата на пандемията у нас, антикризисния бюджет, икономическите мерки и оценката на БСП за действията на управляващите ще говорим днес. Вижте какво има в предаването още. БСП за кризата и мерките. Разговор с Ирена Анастасова, заместник-председател на Социалистическата партия. Има ли резултат от частичното затваряне и какво трябва да знаем за предстоящото вакциниране? Коментар на професор Мира Кожухарова. И така, първият ни гост е Ирена Анастасова, заместник-председател на БСП по публичните политики и председател на Съвета по образование и наука в БСП. Здравейте! Здравейте! Преди всичко обаче да уточним къде е БСП в момента. В пленарната зала, извън пленарната зала, бойкотирайки заседанията, или сте доброволци в болници и социални институции? Къде е БСП? На всички тези места. И как се справяте? Явно се справяме. Мислите ли? Убедена съм. Хайде да видим дали наистина е така, защото според опонентите ви си правите просто политически пиар и се държите безотговорно, бойкотирайки Народното събрание и работата му. За политическия пиар, първо да кажа, някои от нашите колеги, които веднага откликнаха на ситуацията в здравната система и бяха на първа линия, много добре отговориха, който иска да си прави политически пиар в COVID-отделение да заповяда. Аз мисля, че и до сега обществото не знае много от нашите колеги къде са. И това е точно поради факта, че те не желаят тълкуване такова каквото се случва, особено от нашите опоненти, че си правим политически пиар. Не, това не е така. Относно политическия пиар. Относно факта, че бойкотираме заседания, къде сме, дали сме в парламента или не, ние сме в парламента. Ние не бойкотираме заседанията като не участие в дебати. Ние просто не се регистрираме. И това е наша последователна политика не от вчера и от днес, от доста месеци насам. С което искаме да покажем отношението си. Това са парламентарни способи, които можем да използваме. По същия начин провалихме кворума втори път при разглеждането на промените в Кодекса на труда. Съвсем съзнателно. Защото в зала каквото и да говорим не се чува. Аргументите ни не се чуват. Ощетяват се работници. Нарушават се права на работници. И въпреки всичко не се чуваме. Поради тази причина използваме всякакви приеми. Така че, особено колегите, които в момента са доброволци, а това са 32 или 33 от нашите колеги в момента, те изпълняват доброволческите си задължения в събота, неделя, понеделник, вторник, когато имаме по-малко ангажименти в парламента. Една част от тях след работно време, сряда, четвъртък и петък, а някой от тях с извинения, когато се налага и в пленарни дни. Всеки е на различно място и е различен графикът му. Но, примерно, имаме колеги за болницата в Шумен, доктор Тасков е ясно, за доктор Найденова е в лабораторията в Троян, госпожа Нинова знаете, че е в Света Ана, Крум Зарков е в Горна Баня. Не мога да изреда всички, но колегите наистина съвсем съзнателно и много искрено го направиха. По същия начин, понеже се задават въпроси и ние обявихме педагозите, които сме в групата, ние официално се регистрирахме, има такава платформа за колеги, които могат да участват като заместващи учители. Вие замествате там, ли? Защото вие имате Така, още не замествам, но съм регистрирана и изпратих официално писмо. Сега, госпожо Анастасова, вие казвате, не се чуваме и затова бойкотираме. Не ви се чува думата като опозиция. Какво толкова има да ни кажете? Защото
Хайде да видим с какво, например, да запомним присъствието ви миналата седмица на политическата сцена и в залата като законотворци. Споредният спор, защо премиера не дойде, въпреки че вие призовавате за пореден път да дойде. Не знам какво толкова искате да го питате, той всеки ден е на екран, включително и министрите му. Или да ви запомним с това, че настоявахте да има безплатни ваксини. Те са безплатни и са пожелателни. Нали? Защо това трябваше да бъде прият? Или с нещо друго? С какво? Ето, вие казвате, защо настоявахте премиера да дойде, той всеки ден говори. Вие всяка седмица това искате. Защото ние сме парламентарна република. Ние сме стигнали до тук, до това състояние на държавата, защото не се спазват правилата в собствената ни държава. И човекът, който най-не ги спазва, е министър-председателят. Не е ли най-логично министър-председателят в една парламентарна република да дойде и да отговори на въпроси на опозицията или на собствената си партия? Не е ли най-нормално българските граждани да чуят позицията на министър-председателя пред хората, които са го избрали за такъв? Какво точно ние искате сме го да избрали го него, народното представителство, не ние от БСП, но мнозинството в парламента, ние сме го избрали за министър-председател, както и целият кабинет. Какво точно искате да го попитате? Да отговори на българските граждани. Какво? Въпросите, за които го питахме. Защо, например, управляващите отказаха да гласуват нашето предложение към решението ваксините, изрично да се посочи, че ваксините са безплатни? Те нали са безплатни, така, и са пожелани? Откъде го знаем това? Как откъде? От министрите, от него? Как откъде? От правителството, от управляващите? Само в днешния ден ще ви дам пример. Сутринта министър-председателят някъде в България на поредното посещение казва: на 21-ви откриваме всичко. Приключваме с мерките. 3 часа след това на брифинг министърът на здравеопазването, неговият министър от неговият кабинет, казва: много рано е да говорим за промяна в мерките. Значи, как тогава да вярваме, че ваксините са безплатни и че са доброволни? Затова, ако това е искреното им желание, те много лесно можеха да гласуват, да подкрепят, нищо лошо. Тоест, вие се съмнявате, че нещо се готви нередно. От това ли се опасявате? Това ли ни предупреждавате сега? Не, ние просто се съмняваме, че това е истина. Искаме така, както всички други решения, които са сложни решения, министър-председателят съзнателно ги вкарва в парламента, като гумен печат на неговите решения. Това решение, което може би не е сложно, след като и той твърди, че ваксините ще са безплатни и доброволни, да по същия начин да бъде с санкцията на парламента. Защо не? Да ви попитам за тестовете, например. Какво? Нали и тестовете бяха безплатни? Вие да сте срещнали човек, който си е направил безплатен тест, защото аз не съм. От колко време говорим, още от началото на пандемията, че тестовете ще са безплатни? Няма такова нещо. Дори вече има лаборатории, включително и в държавни болници, в които ако поискаш тест за 24 часа, а не за 48, струва не 120 лева, а 200. Това сигурно ли е сега, което ни го казвате? Това, което ви казвам, казаха ми, не чух, това, че... което ви казвам в момента, е абсолютно сигурно. Аз не съм видяла лични човек... Лични лекари не издават с направление, според вас, PCR тестове? Така ли? Това ли точно казвате? Така, има лекари, които не издават направление. А по каква причина не издават? Примерно те считат, че човекът, който иска да си направи този тест, не е с... Нали, имаше там има някакъв трябва списък да имаш с критерии, минимум от симптоми. Да, няма достатъчно симптоми. Човека се чувства несигурен и отива по желание да си го направи. Това беше обяснено още в самото начало. Може би вие БСП, докато сте били извън залата, не сте го чули. Не. Трябва да имаш 2 симптома със сигурност, според говоря. Личния лекар. Така беше обяснено. Да, вие казвате, че въпреки, че човек е имал 2 симптома, така както е условието, или други, или повече симптоми, не му е дадена възможност за PCR тест, така ли? Да. Тоест, това така. Масово ли е или единичен случай? Ами не мога да ви кажа, аз знам за 2-3 такива случая. Не мога да кажа дали е масово, но го има. След това, това, което говорим за тестовете, в страната се пропагандираше като някакво сериозно благодеяние. Милиони тестове се внасяха и за всички те щяха да са безплатни. Върнете времето назад да чуете какво говореше министър-председателя. Дали нормативно това е така, аз не мога да ви кажа, но това са думи на министър-председателя. Тогава как да му вярваме за ваксините?
Разбирам тезата ви и защо толкова настоявате премиера да дойде в зала. Моля ви като председател на съвета по образование и наука в БСП да кажем популистки някакси да го обясним, че това е все едно министър на образованието в сянка. Нещо такова. Не, аз не съм. Тук има грешка. Така ли? Господин Багдасаров е. Така ли? Да. Така. Имате отношение към тази тема и сте абсолютно подготвена. Да ни кажете. Така мисля, да. Да ни кажете, според вас, системата успява ли да се справи училищната система? Ще кажат, да. Защото в момента големия спор и въпрос в обществото е, трябва ли да се затворни училищата или не, имаме различни европейски примери. Така е, да. Така е. Ако трябва да ви кажа с две думи, системата се справя организационно. Но ние сме далеч от качеството на образование, което трябва да постигне. Аз разбирам, че така е не само в България, защото нямаше системи в света, които да са готови, като изключим, примерно, Австралия, някои територии, Аляска и така нататък, където природните условия са такива, че дистанционно е обучението. И аз мисля, и с чисто сърце мога да кажа, независимо, че съм представител на опозиционна партия, че за пролета, когато тази епидемия така сериозно връхлетява в страната, системата, при условие, че изобщо не беше подготвена, се справи. Но не мисля, че през летните месеци Министерството на образованието предприе необходимите мерки, за да може сега нещата да са по-добре. И какво сега трябваше нещата да направи още според вас? Можеше да направи три неща. Първо, много ясно пролича, още пролета, че това, за което говорим от много време, не само ние, това говори Министерството на образованието, на децата в България, за съжаление, нямат равен достъп до образование. Нямат равен достъп, да го наречем, до качествено образование. Тоест, когато по принцип нямаме равен достъп до образование и имаме сложна обстановка, включително липсата на устройства допринася за това, разликите да станат все по-сериозни. Ето, между днес качеството на образованието. Да, и по този повод обаче днес стана ясно, че ще има различно завършване на сроковете и съответно на учебната година. Според това, в кой курс, в кой клас са децата, според това дали са успяли качествено или не да усвоят и да се справят с преподадения материал. Има между 2 и 3 буферни седмици, в зависимост от класа. Тоест, този опит да бъде гъвкава системата не отговаря ли на вашите критики? Не ги ли опровергава? Този опит да бъде гъвкава системата е някакъв изход от ситуацията. Аз лично съм убедена, че Министерството на образованието и в момента няма поглед, цялостен поглед, какво се случва в страната. Няма реален поглед. Това не може да бъде така, ако искаме да управляваме добре дадена система. Която и да е тя, включително и системата на образование. Защото аз не съм свидетел от пролета до сега на един анализ. Какво се случи втория срок на миналата учебна година? Добре, той приключи при тези условия. Какви умения децата не придобих? Какви знания липсват на децата? Аз такъв анализ не съм видяла. Всичко беше оставено в ръцете на отделните директори, в ръцете на отделните колеги в класната стая. И аз съм много притеснена, че в момента нивото и качеството на образованието, не просто в различните региони, включително в едно и също училище, са много различни. Добре, тогава според БСП трябва ли да се обяви за нулева тази учебна година? Вижте, няма как да се обяви за нуля. С цената на всичко, каквото и да си говорим, това ще бъдат пропуски. И тези пропуски няма как да бъдат наваксани. Силно се надявам да са малко пропуските. Но не съм убедена. Но няма как да има нулева учебна година. Представете си, и това не е героизъм. Значи не е героизъм на Министерство на образованието, че не обявява нулева учебна година. Всичките тези няма как да се случи. Представете си, нулева учебна година означава, че ще вървят някъде 2 випуска. Ама чакайте, ако вие сте прави и критиките ви са основателни и лошите ви прогнози се сбъдват, това означава, че при положение, че ние до сега говорим за една неграмотна функционалност на българските ученици, означава тогава, че просто знанието им ще има пропаст тази година, ако вие сте права. Точно така. Е, тогава какъв е изходът според БСП? Изходът е усилие на колегите. Единствено това. Ама онлайн усилие или на да колегите отворим училищата, защото не разбрах това? Аз лично мисля, че училищата трябва да са присъствени. Да са присъствени. Да, разбира се. Категорични сте в това. Да, в това съм категорична. Добре, финал на нашия разговор. Благодаря. Да? Искате нещо да допълните ли? Не, просто искам да кажа, че специално системата на образование
като една много дисциплинирана система, колкото и усилия да бяха положени в годините тя да бъде разбита, се справя. Но много трудно и с много пропуски. Ирена Анастасова, БСП, благодаря за това, че бяхте наш гост. Останете с нас, продължаваме след малко. В студиото ще бъде епидемиологът професор Мира Кожухарова. В студиото вече е професор Мира Кожухарова, епидемиолог. Здравейте! Здравейте! Подготвихме една графика, като взехме данни само от последния месец, за да бъде малко по-пригледно и за зрителите. Колегите, ето вече я пускат и зрителите също я виждат. Това е един месец от 7.11 до днес 7.12. Графикът е базирана на месечни данни, взети от един информационен портал. В червено са заразените, в синьо оздравелите, така както се дават в портала, и с черно са починалите. Има ли някаква тенденция, която вие виждате и извод, който бихте направили? Те са седмица по седмица. Да, виждам, трябва да си призна, че я знам тенденцията. Преди това, всъщност, ако графиката започваше от началото на октомври, когато всъщност започна да се повишава, да се интензифицира епидемичния процес, ще е още по-добре да се вижда, че сме достигнали до някакво връхче и сега плахо започваме да слизаме надолу, което звучи добре. Това звучи много добре, но дали е тенденция? Или е рано да се радваме? Не би трябвало да допуснем втори връх да се появи изведнъж, което би могло да стане при някакви много масови събития, но така или иначе сега са разпоредени противоепидемични мерки, разпоредени са на време този път, нека да подчертая, за разлика от първия път, точно по време на разпространението на епидемията. Така че, гледайки ситуацията в другите европейски страни, при които втората вълна започна малко по-рано, колкото в България, те също върват към спад. Тоест, броя на заразените, броя като цяло ще намалее, броя на болните хора, респективно също така. Надявам се да започнат да намаляват и болните с тежки форми, но това ще стане малко по-късно, които са в интензивни отделения, и съвсем накрая ще намалее и броя на починалите. Такава е тенденцията при всяка една епидемия, но общо взето нещата са започнали да се поуспокояват и тази червена крива, която е тръгнала надолу, ми харесва. Да, харесва на всички ни, дано да се задържи в тази посока надолу. Тоест, вие казвате, втория пик, тръгваме да го минаваме, да. Вървим надолу, и казвате, че мерките са съвсем навременни, защото да. Чуваме основно критиката, че са или не навреме, или че не са достатъчно строги. Какво ли не чуваме? Но най-вече това са двете крайности. Да, кажете ни вие, епидемиолозите, всъщност как виждате нещата? Това са противоепидемични мерки. Значи хората, това вече много хора започнаха да разбират този проблем, но така или иначе, мерките могат да бъдат профилактични, предпазни. Те се вземат тогава, когато още не е възникнал проблем, т.е. не е възникнала епидемия. Да речем, вакцинациите са една такава профилактична мярка. А мерките по изолация, карантина, спиране на социални контакти, спазване на големи физически дистанции, контакти и така нататък са противоепидемични мерки. Те се вземат по време на епидемия. Ако се вземат преждевременно, хората не ги възприемат. И спомнете си, че доста хора през март-април не възприемаха мерките, защото те не виждаха проблема. Сега моето впечатление е, че мерките се възприемат съвсем правилно. Тоест, нашия народ си проявява своето здравомислие, когато наистина има проблем. Наистина ли това казвате? Защото чуваме упреци към всички нас, че ние сме недисциплинирани. Когато достигнахме този пик на черната статистика за смъртността, това беше един от първите упреци, които чухме. Не сте дисциплинирани. Да бъдем наясно. Значи смъртността, леталитета в болничните заведения няма нищо общо с разпространението на инфекцията. Това са различни теми, различни проблеми. Защо тогава достигнахме до такава... ние сме сред първите по смъртност в Европа. Вече сме на второ място. Словения преди нас тази седмица. От вчера са данните, защото при тях в момента се развива много интензивно епидемичния процес. Всъщност, това, което не беше казано, е, че епидемията е нещо много сериозно. По принцип, всяка една епидемия. Много неприятно, няма нищо хубаво в нея. Когато има епидемия, винаги има много болни хора, а някои от тях и загиват. Но упреците по отношение на недисциплинираност могат да се отнесат, да речем, към това, че има много широко разпространение на инфекцията. Не е така. Погледнете как и в другите европейски страни, тези, които се дават за пример като много дисциплинирани. При тях е същото. Просто това, което ние можем да направим като противоепидемична мярка, защото епидемичният процес е нещо естествено, това от природата, е да го смекчим доколкото може. И мерките, които са разпространени,
точно сега и ги спазваме всички, са просто съвсем на време и са адекватни, така че аз сега съм доволна. Добре, професор, защото не бяхте в началото март месец, абсолютно, когато абсолютно не бях, защото бяха преждевременно взети мерките, което вся невяра в хората. Оттам започнаха едни безкрайни спорове, които се влачат и до ден днешен. Може би ако тогава беше по-адекватно поведението и ако имаше логично обяснение на това, което се прави, нямаше би сега да водим такива дискусии. Да, но може би ако и лекарите бяха на едно мнение, а не спореха помежду си, също нямаше да стигаме до такова неверие, но ако можем да се успокоим, виждаме, че във Великобритания, която утре очакват масово да започне вакциниране, там също пък се развиват всякакви теории. Но за ваксините след секунда, само да довършим темата за мерките, защото днес чухме премиерът, който казва, че би могло да на 21-ви бизнеса отново да заработи, че бих могли детските градини и яслите още на 14-ти да бъдат отворени. И в същото време чухме главния здравен инспектор доктор Кунчев, който казва и се скара, ако продължавате да ходите в големите магазини, ги затваряме. Вероятно с възпитателна цел се води такова поведение. Аз съм на малко по-различно мнение. Според мен детските градини и яслите въобще не трябваше да бъдат затварени. Защо? Нали? Те всъщност най-малките и децата се считат за преносителите. Не са. Не е вярно. Тръгна някаква такава история, която се предава като легенда от уста на уста. На мен ми звучи много грозно. Децата като кутийки, излъчата на зараза и така нататък. Това първо не е вярно. И съм учудена, че има хора в България, които го възприемат това нещо. Ние сме известни с това, че даваме всичко за децата и обичаме най-много децата. Така че децата не боледуват, много рядко могат да се разболеят, много рядко могат да станат носители. Фактически проблема, който възникна при децата и учениците, е заразяването на учителите. Именно затова съм доволна, че в плана на имунизациите е сложен и педагогическия персонал, защото пък и малко проследих предишния ви разговор. Нещата в образователната система по никакъв начин няма да се оправят, ако учителите не бъдат от за най-малките до най-големите вакцинирани и децата и учениците да си ходят на училище. Така не можем да продължим, пандемията не е свършила. Що се касае до това, могат ли мерките да бъдат до 21 декември? Малко смело е, може би би могло да бъде, но тук пак липсва първоначалния план, който да дава някакви критерии цифрови. Общо взето тази тенденция, която видяхме преди малко, е добра и би могло действително да се поразхлабят мерките, но ако случаите в болница и тежките случаи в интензивни отделения не започнат да намаляват, към момента няма такава тенденция, може би няма да бъде разумно. Няма да бъде разумно да бъде отворен. Но трябва да се следи в движение. Добре, вакцинационния план. Започнахте преди маничко за него. 6 области, 5 фази. Ще се покрие ли цялата страна? Правилно ли са разпределени така групите според вас? Значи, първо искам да кажа, че съм много доволна от това, че има план за вакцинации. Аз още от първия момент пледира да има някакъв план за управляване на епидемията, на пандемията, но той до момента така или не се е появил. Обаче плана за вакцинации, да оставим това, което било. План за вакцинации имаше нужда да се направи. Той, разбира се, очертава общите линии. Той не е съвсем конкретен и в бъдеще има да се конкретизира, но нека веднага да кажа, той не може да бъде много конкретен, защото в Европейския съюз все още няма ваксина, която е получила разрешение за употреба. Ние започнахме спорим за ваксините. Някой казва, че са хубави, други казват, че са лоши. Фактически в момента има подадени материали за обсъждане в Европейската агенция по лекарствата за две ваксини и се очаква това обсъждане да се състои някъде към края на месец декември на първата ваксина. Тоест, ние пак спорим за нещо, за което... За нероден Петко, както да. Абсолютно, всъщност това е истината. Така че от тази гледна точка плана е много хубав, защото всъщност може би той е причината да започнат тия спорове. Аз съм за споровете. Достатъчно време има, докато започне да се прилага ваксината, така че нека да си кажем всички притесненията. На хората трябва да им се обясни. Вашите какви са притеснения? Моето притеснение е, че хората се притесняват. Аз от ваксината не се притеснявам. Притесненията ми са, че може би няма да можем да се възползваме от този единствен шанс за профилактична мярка наистина. Защо да не се възползваме? Ако е вярно, или може би пък са по-гласовити хората, които се боят от ваксините, не знам, не ми харесва съотношението на хората, които смятат да се вакцинират и които не искат да се вакцинират. Би трябвало, според мен, всички ние да оценим, че тази ваксина е пожелание, че сме информирани доста по-рано,
че имаме възможност да направим проучване, който се интересува. Или най-вече аз бих казала по-скоро, не, ние да проучваме, всеки да се посъветва с лекаря си. Вие ще се вакцинирате ли? Да. А трябва ли тези, които не са убедени, трябва ли да бъдат убеждавани? Не. Аз не мисля, че трябва да бъдат убеждавани. Аз мисля, че лека по лека сами ще се убедят. Ето, в Русия вече върви вакцинацията и върви доста, при доста добра организация. При това за вакцина, за която нищо не знаем, нека да си кажем. Ами то си пише. То и за другите не знаем, не че за не, другите. За тази вакцина вече си пише, както си пише и за вакцината на Pfizer. Те двете в момента се прилагат, поради което е, формално са получили разрешение, което е свързано с разпечатване на тъй наречената кратка характеристика, за която всеки би могъл да я прочете в интернет. Може ли да ни дадете малко повече разяснение? Да речем за тази, която е Pfizer, защото тя нас ни касае. Всъщност първата, която се очаква. Още не ни касае. Първата, която се очаква. Така да кажем. Нали? Може би. Европейската агенция по лекарствата е една доста сериозна бюрократична институция и докато не се получи от тях положително становище, никой нищо не би могъл да каже. Тя може да върне документите за доработване, например. Добре. Обаче, веднага се появиха информации, че става въпрос за генетична манипулация на тази ваксина, защото е неизползвана до сега технология, че може дори да ни генно да ни модифицира. Генно няма да може да ни модифицира. Аз не знам хубаво ли е, лошо ли е, но няма да може във всички случаи да го направи. Това е безспорно. Малко повече информация за тази ваксина, между другото, има на сайтовете на Великобритания. Те имат една хубава книжка, зелена книжка се казва за ваксините и там по принцип е описано как стоят нещата, а и всъщност временното разрешение, което има ваксината, за да може да се прилага от утре, също е разпечатано и там има малко повече данни. Ваксината е прилагана в доста широка група възрастова, т.е. тя априори би могла да бъде подходяща от 18 годишна възраст, ако не греша, дали не беше 16, 18 мисля, до 85. Чуха се ваши колеги, които казват, че няма нужда, че се съмняват изобщо в действията на ваксината, ако се сложат на млад организъм, нали? Могат да се съмняват. Има и някои, които се съмняват в това, че някои хора могат да боледуват тежко. Тук е претегляне на риска и разбира се, всеки трябва да вземе решение. По-скоро аз мисля, че не би трябвало хората, които по някакви причини са по принцип против всички ваксини или конкретно против тази ваксина, да не опитват да убеждават другите, които не са на това мнение. Мисля, че всеки има право на мнение, имаме право на трезво решение и общо взето вярвам, че в края на краищата, понеже има още време, не е задължително, не е от утре, нашите съграждани ще обмислят, пък и то няма краен срок, всъщност. Колебайте се сега, месец-два, ръжете след три. Но си служете после ваксината. Но гледайте да не се разболеете в това време. Професор Миро Кожухарова, благодаря ви за този разговор. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18. Thank you.